Оставаме на морска тема. От няколко дни жителите на Камен бряг са тормозени от шума и участниците в технофестивал. Разрешението за него е дадено от кмета на Каварна Цонко Цонков. Местните жители и кметския наместник обаче не са били предупредени за проявата. Хората се оплакаха и от зачестилите кражби по домовете им. Въпреки че от години в Камен бряг посрещат туристи, сега за първи път с радост ще изпратят участниците в технофестивала, защото цялото село през последните дни живее в страх. Дрогирани, с травите си идват в ръка. Само водки търсят, алкохоли, тютюни. Събораха ми бутилки, начупиха ги, откраднаха ми дъвки, навлязаха в склада, не мога да ги изгоня, някакви французи бяха. Особено първата вечер много ужасно беше. На съседа май си дървата му там пренесаха, беше трупал. На друг пък влезли, взимали храна от хладилника. Напас голяма се случи. Те с хора какви са, не знаме, те повечето са чуждинци и наркомани. Макар самият фестивал да е в края на селото, техноритъма се чува навсякъде, казват местните хора. Не може да пуснат тия с 500 децибела тук. 5 денонощия вече луди ни направих. Хората се обаждали над 100 пъти на телефон 112, откъдето им отговаряли, че технопартитата са разрешени от кмета. Тук се оказа, че някой разреши едно цяло село да бъде тероризирано 5 денонощия подред. Хората от Камен бряг разказват, че за толкова години са видели какви ли не туристи, но сегашните надминават и най-кошмарните им очаквания. Най-големият проблем е, че територията на Камен бряг е в Натура 2000 и като се дава разрешение за подобни фестивали, трябва да се обмисли добре организацията, като осигуряване на химически тоалетни, цистерни с вода и ограждения на района, каквито в момента липсват.